Здравейте и честита баба Марта! Днес отново е слънчево времето, така че излизаме навън, за да можем да продължим нашата работа по градината. Последвайте ни, ако искате и вие да видите как едно младо семейство с две малки дечица се справят сами в двора и се опитват да произвеждат малко по-качествена храна. И така, нека сега да видим какво се случва в градината. И сега, нека да видим какво се случва тук, какво прави нашия майстор. Това е първата фреза, която сглобява, така че със сигурност ще има някакви предизвикателства. Здравей! Здравейте! Какво се случва? Разгада ли как се сглобява тази фреза? Все още разгадавам част от нещата. Това е фреза, която купихме миналата година есента. Накрая, миналата година не успяхме да я ползваме, нямаше време. Даже си остана полусглобена и сега, понеже времето е хубаво, идва и времето, подготвяме почвата, трябва да я досглобим, да я запалим, да видим, че работи, като си има преди, че стои 6 месеца вече, може би, без да се ползва и да ни върши работа. Сега стигнал съм до някъде, имам още доста неща за сглавяне. Надявам се днеска да приключа. Надяваш се. Значи Да. не е със сигурност на 100%. Не. Не. Добре. Какво? След като я сглобиш, директно ще я включиш или нещо трябва да се прави, да се наглася или не знам? След като сглобя, първо ще я пробвам с гумите, преди да сложа ножовете за фрезоване. Ще налеем масло на двигателя, на скоростната кутия, бензин и запалваме. Чудесно. Добре. Значи ще следим с тебе в движение какво точно се случва, какво ще направиш. И дали ще я запалим днес. Точно така. Добре. Следете и с нас, мили приятели. Какво се случва на работната площадка? Може да ни кажете какво правите? Наливаме маслото на фрезата. Наливаме маслото. Тук не да го налеем. Гледам, че имаш много голям помощник. Да. Къде съм без него? Помощник? Ти ли сгуби фрезата? Да, с инструменти. Помогнал си на баща си, чудесно. Така ли? Много хубаво. Малко е шумничко при нас, но комшията разтоварват плочки. Да, точно така, прав си. Чудесно. Видя ли щъркелче? Къде го видя? Горе. И така, ние с нашия баща правим всичко по-добро и масториме тази машина, за да е хубаво на нашата градина. Пожелаваме ли хубави неща и все така да сте щастливи. Последвайте ни нас наскоро! И каква грешка си направил? Може ли да ни споделиш? Тъй като я повдигнах за по-лесно пълнене, се оказа, че съм препълнил с масло. Сега ще трябва да източим малко, за да си дойде всичко на мястото. Добре, и сега последната стъпка вече е... Сега наливаме маслото, щях да кажа. Наливаме бензина и запалваме.
Добре, нека да видим какво се случва. Колко бензин трябва да сложиш? И сега ще разберем. Сега ще разберем. Добре. Забавно е. О, Кога... Когато не знаеш какво правиш ли? Да, когато не знаеш какво правиш. Да. Добре. Добре, за сега стига толкова. Чудесно. Добре. Продължаваме да не знаем какво правим. Мазах се целия с бензин. И с масло. С масло. Добре, че не пушим. Да. И съответно няма опасност. Моля те. И така, фрезата е сглобена. Но имаме проблем, който не можем да разберем от какво е и се надяваме някой с опит с фрезите да помогне. Така, първо искаме да покажем как сме монтирали ножовете, дали са правилно монтирани, дали не сме объркали страните, ако трябва да ги коригираме. И второ, фрезата на място работи без проблем, но при... Добре. Да, тати, има пътека. Така, фрезата на място работи без проблем, но при напън и проба за фрезоване около минута-две работа гасне. Това си палим без проблем, пак работи минута-две, фрезоваме, пак гасне. Ако някой може да помогне да каже защо, сега е момента. Благодарим.